Водопад, който задължително трябва да посетиш. Водопад Скока край град Тетевен. До него се стига за около 15 минути с кола от града, след което преминаваш по екопътека под пръските на водопада. Пътеката е лека и приятна, а по нея са изградени няколко красиви дървени мостчета над реката, които са чудесни за снимки. В края на маршрута те очаква това райско кътче. Уникално място за прохладна разходка, отдих и красиви снимки. Последвай ни, ако искаш да разбереш с коя друга забележителност можеш да комбинираш своето пътуване до Тетевен.